Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Един малко изостанал въпрос, извинявам се за което, на Симеон Милев, който се интересува какви са тези устройства, решетки, които са поставени върху автомобила на Уилямс. Става дума за представянето им по време на предсезонните тестове или на първите тренировки в Бахрейн. А онова, което виждам, са тези ферми, тези структури от алуминиеви лайсни. В множество точки са поставени тръби на пито, които измерват скоростта на въздуха и по този начин се прави анализ на аеродинамиката на автомобила, на това по какъв начин, примерно, влияе турбулентния поток от предните гуми на въздушната струя, която обтича корпуса на автомобила. Измерва се дали скоростта на въздуха при определена позиция на колата съвпада с това, което е предварително изчислено на компютрите в CFD симулациите и в аеродинамичния тунел. Така че това са едни устройства, които се ползват във Формула 1 от много-много години вече за измерване на поведението на въздуха около автомобила. И работят и по време на предсезонната подготовка, и по време на сезона. Ако, примерно, промениш предното крило като конфигурация, задължително на първата тренировка, която е за следващото състезание, виждаме много такива структури зад предните гуми или близо до носа, за да се измери, примерно, скоростта на въздуха около носа и предната част на пода. Всички тези неща са част от така стандартния начин на развитие на работа в Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.